всеки човек трябва да си подбере различен вид натоварване спрямо генетиката, това, което е селекцията. И го давам даже за пример. Сега един маратонец, един човек, който е с лека кост, с тънки кости, малки стави, ти не можеш да го накараш да тренира толкова... И да клекне с 300 кг. Силовата тренировка, защото той генетично не е предразположен, защото ставите са малки, малка ставна повърхност, бързо ще се износят, сухожилията не са толкова здрави. И обратното, един скандинавец, здрав, масивен, тежък скелет, отиди го карай да прави аеробни натоварвания. То сърцето му ще изгърми. Да. Той е тежкият скелет, цялата сърдечно-съдова система да го кара да работи аероб. Той е направен за анаеробни, за силови натоварвания. По този начин организма, хормонален баланс, метаболизъм ще се чувства добре. Това е един вид селекция, която самия ние трябва да се направим. По какъв начин да моделираме физическите си натоварвания. Това е работата на специалисти като мене, които са свързани с спорт, двигателна активност, как да ти моделират физическите натоварвания, да е максимално добре за здравето и дълголетието. Ето тук се връщаме да кажем, всеки да си аз не съм специалист нито по сърдечно-съдови заболявания, нито на нервна система. Това също влиза в антиейджинга. Ако имаш проблеми с психиката, проблеми с сърдечно-съдовата система, да, хубаво е да си кореспондираш с лекаря, да кажеш да, той човек му трябва такива натоварвания, отиди при този спортен специалист, да работи с него. Дори и диетологията, спортният специалист не е диетолог. Това са две различни неща. Обаче трябва да ги знаеш да си кореспондираш. В какво се състои разликата между дълголетие и антиейджинг? Аз не правя някаква разлика. Така, може да си поиграем да търсим някаква разлика в думите, чисто философски. Едното звучи има отрицателна формичка, а другото е по-скоро потвърждаване на нещо добро. Да, на мен думичката българската е така, както го казахте, отрицателната и дълголетие. Дълголетие ми звучи по-благородно. На мен също. Да, по-благородно. Знаете ли, аз доста време странях от тези теми, точно заради това, че като се опитам да изслушам, аз слушам подкасти предимно на английски, и като се опитам да изслушам по темата за дълголетието някой български, то пак е на английски. Аз пак чувам само чуждици. И в един момент това страшно много ме натваря. Знам, че може би съм закостенял, стар и така нататък, но това много ме натваря. Ние си имаме много хубави български думички за много от тези понятия. Ама много от тях. И чувам само на английски. Защото така е модерно, защото е тренд. Един след друг се надпреварват да говорят с... Не искам да казвам конкретно за хора, защото някои от тях са ми приятели и ще се разсърдят, но то става все едно, че пак го гледам при Хюберман или някъде при Питър Атия или при някой чужденец. Аз по-добре си ги слушам тогава от Питър Атия и от Хюберман. Аз толкова не са, много се паля на тази не тема. мога да, някои неща, примерно, не говоря само за антиейджинга, някакви упражнения в залата, такива, дори и с съня ми, като си говоря, такива почват, кътвам, бълквам, това, някакви... Аз не мога да 30 години вече нагоре, близо 40 съм по залите и почват да ми говорят, аз се едно в някакъв друг спорт тренирам. Почват да ме учат това упражнение, как се казвало, това движи. И добре. Те да ви учат вас. Модерни думи, тогава са дразне, ама за момент не е толкова да... Но да, хубава българска дума, хубава дълголетие, но някак си стои... Старовремско. Не старовремско, някак си не стои проблематично. В момента, насякъде хората обичат да чуят проблема и решаването му на проблема. Антиейджинг, значи ние устаряваме, а дълголетие е като пожелание, като добър ден. Да си жив и здрав. Да си жив и здрав. Кой е най-големият мит в антиейджинга? С който трябваше да се борите през всички тези години? Има лъжи, това с гладуването е един от тях. Фастинга е един от тях. Пак една хубава българска дума, фастинг. Да, гладуването, лишаването на организма от храна. Другия мит е, че можем да накараме теломерите да се удължат, да влияеме на ензима теломераза, което абсолютно няма такова нещо. Теломерите могат да се удължават и ензима теломераза работи само в стволовите клетки. Това дори ако ние направим така този ензим да го удължиме и в нормална клетка, ние правим туморни клетки. Това са туморите. Стволови клетки, които са мигрирали, трябва да приемат функцията в дадена тъкан
Не е прекратен този процес и почва да вече туморните клетки, знаете, растат безкрайно. Експанзивно. Да, точно заради непрекъснато. И лекарства, които са за рак, са точно да блокират ензима теломераза, за да спрат тия клетки да се размножават, да се делят, не да се размножават се, нали, живите организми, Да. нали, клетките се делят. Защо стана толкова популярно лечението с стволови клетки? С стволови клетки в щатите То е бъдещето. лекуват почти всичко. То е бъдещето. Даже Джо Роган каза в един от неговите подкасти, че започва да вижда по-добре след лечение с стволови клетки. Това е бъдещето. Значи стволовата клетка може да замени, имаме даден орган. Този орган, нали, през годините имали сме катаболни процеси, умирали са клетки, Така. останали са някакъв брой клетки, които не функционират, вече това са стари клетки, не функционират по същия начин, някои от тях са станали сенилни и те губят своята функция. Работата на стволовите клетки е да отидат, да поемат функцията, стволовата клетка може да приеме функцията на всяка една друга клетка, отива, приема функцията и започва Да имитира нейната дейност. не да имитира, тя не имитира, тя се става. нея, Ние да. функционираме така. И вече един орган с него прекръчени стволови клетки, този орган се подмладява. Това е бъдещето. Те даже говорят за възможност за регенерация на загубен орган посредством стволови клетки, Абсолютно, да. Той от някъде трябва да се вземе информацията. но при добавяне и на генетичен материал Да, по някакъв начин, да, което трябва не знам да- как би станало. В ДНК-то има цялата информация. Като дойде някой при вас, случва се, предполагам се случва често, и ви попита как бих могъл да направя така, че да живея по-добре, кои са първите няколко неща, които му казвате? Ако, освен че му препоръчвате да седне и да прочете книгата, какво препоръчвате? Първото нещо е самосъзнанието. Първото нещо е самосъзнанието. Не можем да говорим за антиейджинг, ако го нямаме в главата. Като настройка. Значи има, примерно, знаете, много са популярни TRT терапии и така нататък. Каквото и да пиеш, стоиш ли при телевизора с чипса и с бирата, нищо няма да стане. Първо трябва да си променен тук. Идвали са, примерно, хора при мен на консултация, нали, аз мисля, нали, това, нали, вече ставам на 50, трябва да се взема в ръце. И аз му казвам, нали, това и това трябва да направиш. Сега, нали, това... Каже ли ми го това, че от един момент, значи иска да направи нещо, че влиза на 50, обаче като му кажеш, трябва да, нали, да спортуваш, това да си оправиш храна. Нали, той разговора приключва. Ти вътрешно не си ли го осъзнал, че трябва да се случват нещата, нали, че трябва да... това е първото нещо. Видиш ли го, трябва да дадеш някакви настройки. Нали, аз много обичам да давам и той в самата книга съм направил, че ние сме като черна дупка, която може да пречупва времето. С действията си, които правим, с хранене, тренировки, социално поведение, мироглед, може да пречупим вектора на времето и да го забавиме и по някакъв друг начин да стои. Как го забавяме? Пак казвам, с хранене, тренировки, спортуване, социална дейност, култура, технологично развитие, абсолютно всичко е в тази посока. Така че съвета, който да го дам, не е само спорт или това. Първо ние трябва да си го отключиме в главата. Пак казвам и с теорията на относителността има, тук също обичам да я дам, защото времето е относително. Както примерно една кола може да ти изглежда много голяма, като застанеш до нея, обаче като си сложиш пръста пред нея, тя изглежда малко. Скриваше. Така че и първото нещо, което трябва душевно да си го настроим това нещо. Практиката го показва. Има много хора, които живеят безупречно. Спазват правилата и остаряват. Не се чувстват щастливи. Има хора, които така доста компромиси правят с здравословния начин на живот, обаче остаряват щастливи, остаряват усмихнати. Така че за антиейджинга, или дълголетието, или за здравето, първо трябва психическа нагласа. Аз съм забелязал, наистина, сега вие го казахте и ми задействахте тая част от мозъка, че наистина има хора, които финансово може би и не са толкова добре,
но са щастливи от живота си, от това, че семейството всички са живи и здрави, че всичко е наред. Справят се достатъчно, за да имат най-необходимите неща в живота си и те изглеждат в пъти по-млади от тези, които са на терапия, на не знам си какво, да не говорим, че по тези козметичните процедури може би там не е лошо някоя жена да застане, която разбира така също като вас или някой специалист и да обясни, че използването на оксалова киселина, на фитинова киселина са неща, които трябва да са много добре контролирани, защото те секретират минерали от костите, извличат всичко отвътре и това, което уж се намазваш, за да си по-красива, днес, утре, според зависи къде се намажеш, може да имаш много сериозни проблеми. Тук не съм запознат с това, нали, в детайли. Аз затова казвам, че антиейджинга, нали, е по-глобално нещо. Има си хора, които разбират повече от една част, нали, от козметични процедури. Аз не съм против козметичните процедури, защото те нали, въобще не казвам, нали, че не съм против зловредните. Нали. Казвам като мащаб. Козметични процедури, ако те кара да се чувстваш щастлив, ако те кара да се харесваш, идваме точно тук, че те ти задействат, нали... Да, но хората трябва да знаят какво им се прилага върху организма. Тук, нали, правя отклонението, нали, че... Ако не им вреди. Ако не им вреди. Сега, примерно, някой си направил пластична операция на носа или нещо друго, направил се е по-красив. Ако му е като море, е нормално. Аз по принцип харесвам естествените форми, ги харесвам повече. Там е чара, там е индивидуалността. Нали. Идва момент, който човек като естествен ти го харесваш, а като всичките ги видиш направени. Да, нали, малко вече окей, хубаво е, нали, не казвам, че е лошо, но в естествените форми почвам да виждам някакъв чар. Нали, всичко, което кара да се чувстваш добре, не го зачерквам, но само, че трябва да се прави разлика. Козметичните процедури не са антиейджинг. Нито влияят на ендокринната система, нито влияят на физиологията. Хора, които го продават точно като антиейджинг. Абсурд. Да. Не. Там антиейджинг ефекта влиза до психологическия ефект. И само визуално. Визията, нали, козметика... Няма нищо общо с... Значи антиейджинг са психическо здраве, метаболитно здраве, ендокринна система, нали, това е антиейджинг. Там, където пипаш, което ти кара организма да функционира по-добре, това е антиейджинг. Останалото е козметика. Козметични процедури, такива пластични операции и така нататък, това не е антиейджинг. Закъсняхме ли с осъзнаването на важността на тестостерона? Това говорим за TRT-то в момента или... Да, като цяло колко съществен е той върху всичките ни функции. Тестостерона е много съществен, обаче тази епидемия, която я направиха пак с TRT, с мъже на 30 години да го вземат. Даже по-малко. Това си е чиста кастрация. Това си е чиста кастрация, нали? И аз като кажа на някой, това е, нали, от тия начините да се намали популацията, те ми се смеят. Не можеш мъж на 30 години да го закачиш на TRT няколко месеца в годината или пък от тук до края на живота си. Значи това ти загубваш въобще способност да произвеждаш сперматозоиди. Доста съществена част от книгата е посветена точно на това. Даже мисля, че една от първите глави. Разликата е, нали, аз обръщам внимание... Кога има необходимост? Кога има необходимост, ако има клинична необходимост. Ако ниският тестостерон отключва здравословни проблеми, нарушава кръвна картина и така нататък, лекаря, ако прецени, да. В момента, нали, научно доказано с изследване е, че нивата на тестостерона при мъжа са доста по-малки, отколкото в предходните поколения. Това отключва физиологични, ендокринни, метаболитни нарушения, социалното ни поведение страда заради това. Нали, заради тия. И ако се наложи, да, но пък и давам пример. Колко мъже има, които с напредване на възрастта им е падал тестостерон, но са останали велики в историята си. Ние не можем да имаме тестостерон до края на живота си, както като сме били на 30 години. Вие сте много прав, че ако не се открие каква е първопричината за намаляването, за редукцията на тестостерона, значи не сме установили. Все едно да тръгнеш да лекуваш някой от нещо, без да знаеш от какво е болен. Просто да почнеш да му даваш лекарства. Да, махаш и то ще избие на друго място. Ти спираш едни симптоми на друго място. И
С TRT, дори напротив, има хора, които са си развалили семействата и така нататък, защото влизат в една нова роля, с едни високи нива на тестостерон, влизат в една нова роля, която не кореспондира на... Че имат по-високо либидо и всъщност Точно не така. проявяват интерес вече към партньора си, към други хора. Почват да... Грубо звучи, но... Грубо, но нали, обърква, нали, това е много такъв процес, който наистина човек трябва Тънък момент. Тънък момент, да. Много тънък. А и преди да се стартира такава терапия, дори да има необходимост от нея, трябва със сигурност да се направи пълно изследване на човека, защото може да има някакъв нещо друго, което да навреди, ако се внесе един път да се направи пълно изследване и после да се правят периодични изследвания. И най-важното като го взема човек, той е тестостерон, той трябва да си промени ежедневието, навиците, че той е тестостерон да се чувства по такъв начин, все едно тялото му го произвежда. И физически активен, и храненето да е адекватно на храна. А не просто да го вземеш и да седнеш на дивана. Да, не да отидеш да седнеш на дивана, да. Да, той е малко и нали, като такъв ефект, да, като сложиш тестостерона, може би ще ти дойде малко повече желание за тренировки, нали, малко повече ти дойде желание за социална активност, нали, той е така завърта се колелото, деца вика, но ние трябва да сме осъзнати да му помогнем. Не можем, как се казва, стоиш на дивана и чакаш да ти порасне бицепс. Да, или нали, те повечето хора го усещат, най-вече съм го виждал с либидото. Почват да вземат тестостерон, чакат да им се скочи либидото, обаче пък не са социално активни. Стои си вкъщи, нали. Ти трябва да предизвикаш този интерес и тази реакция по някакъв начин. Абсолютно да. Изключително важен хормон за дълголетието е допамина. Не го ли получаваме в работата си и почваме да го търсиме на друго място, то детето искало да стане, примерно, музикант. Родителите ти казват, не, ти ще станеш лекар. Да, той става лекар, обаче това не му носи удовлетворение. Почва да пие алкохол, почва да употребява приспивателни вечер, живота му минава по начин, където не му носи удовлетворение. Допамина, казвате, това е много съществено нещо. Това е много съществено, защото човек в момента, в който осъзнае кои са нещата, които му носят допамин, оттам цялостната му настройка, дори ако щете сутрин рано като стане, е различна. Ама ние така сме устроени като хора. Допаминовата система не създава навици. Допаминовата система ни създава навици, тия навици колкото по-дълбоки и във времето продължават да стават и после те не изграждат като аз. Сега, мене тренировките ми носят удоволствие, това е свързвано с допамин, правя ги вече няколко години и аз вече не мога да се представя себе си без тренировките. Това вече съм аз. Ако трябва да кажа 3-4 неща, които обичам да правя, може би на първо място ще кажа тренировките. Те вече ме оформят като индивид. До каква степен може саркопенията да се не превентира, да се спре в момента, в който вече е започнала? Когато вече дойде при вас човек, който е с начални стадии на саркопения. Кои са методите, за да може тя да се ограничи? Първо трябва да се види причината каква е. Така? Значи хормоналния баланс, храненето, това са много съществени моменти. Трябва да видиш причината каква е. Ако е функция на хормонален баланс, може да е функция на някакво друго заболяване. Някоя жлеза, примерно. Да, може да е функция на някой... също може и някой генетично заболяване да има заложено. Някой ген да не работи. Сега вече тук влизаме, нали, в много хипотетични ситуации. Нали, трябва да се види ендокринната система дали функционира, на каква възраст е този човек, може ли да му се повлияе на ендокринната система, не може ли, храненето до каква степен, защото примерно ако няма достатъчно производство на тестостерон или тестостерон е умрял и не той човек го накараме да тренира и той тестостерон не може да... Не е функционален. Не може да тръгне и те още повече ще се засили, защото тренировката е катаболизъм. Ти не можеш ли да се възстановяваш? Не, тя ще се засили. И тогава вече вариантите са два. Нали, аз тук не искам да влизам в ролята на лекар. Вече лекаря, ако го е диагностицирал, че тестостерона му е малко, здравословното му състояние позволява, няма високо кръвно и така нататък, бъбречни, чернодробни заболявания, позволява добавяне на тестостерон,
вече може да дойде при мен и аз знам каква тренировъчна програма да му направя, какъв сплит, как да тренира, за да този тестостерон да се чувства максимално добре в неговото тяло и да се получи ефекта. Защото само да вземеш този тестостерон няма да има никакъв ефект. Как дефинирате нисък тестостерон? Да речем за един 40 годишен мъж. Колко единици? Това няма абсолютно никакво значение. При всеки е различно. Да, дори обичам да давам за пример. Има мъже, които тренират, имат висок тестостерон, но проявлението му е и държанието му е като за нисък тестостерон. Защото тялото, за да се възстановява, консумира тестостерон от физическите натоварвания. И примерно тестостерона има и друга роля. Той има и влияние върху психиката, върху социалното поведение. Аз също. Може да ме е много висок тестостерон, обаче като се убия от тренировки, той целият тестостерон отида да му възстановява. Аз нямам желание за да изляза някъде, нямам желание да говоря с някой и стоя и този тестостерон, дето го имам високи. Има хора с привидно нисък тестостерон, но той е усмихнат, социален, шегува се, работоспособен. Какво значение има на изследването дали ти е нисък или висок? Ако вече отключва клинични състояния, да. Но за поведенческите ни реакции висок и нисък тестостерон е много относително казано. За хормона на растежа, какво е вашето мнение? Когато се прилага от хора, които нямат необходимост от него, а само искат търсят високи резултати в залата. Много чувствителна тема е, особено в света на бодибилдинга е доста чувствителна. То не е само в бодибилдинга. Значи растежният хормон е един от препаратите, които масово се взема и не се хваща на допинг тест. И не се хваща на допинг тест, не защото не могат, а защото не искат. И е един от малкото препарати, които нямат толкова остри странични ефекти. И според мен затова се затваря международната спортна общност, спортистите да го вземат и да получават резултати. Нали? Ако си го казваме чисто и директно. Да. Чисто и директно. Както тестостерона може да бъде открит със съотношение епитестостерон, така и растежния хормон има две молекули на растежен хормон, които се произвеждат. 191, ще излъжа, нали, по памет казвам, вече много информация, 191 и 189. И те са в точно определено съотношение. Това е единия вариант, който могат да бъдат открити, защото човек като си слага само единия от 191. И вече съотношението ще се счупи между двете молекули. Втория начин, дори, защото растежният хормон има малък полуживот. Втория начин обаче оставя съединения, метаболити, които са в различни съотношения, когато си вземал външен растежен хормон или не си вземал външен растежен хормон. А дали е ефективен за спортни резултати, за много спортове, като да не казвам за абсолютно всички, дори и за психическата устойчивост на атлетите, също помага, защото управлява правилно кръвната захар, храни мозъка, изпадаш толкова лесно в критични ситуации, нали, с разкланяте на психика. Така че използва се. Аз не мога да дам съвет. Използвайте го, не го ли използвайте? Не за съвет. По-скоро дали има притеснение у вас, когато разберете, че и така масово се ползва в залите, в фитнес залите? По-скоро притеснението ми идва, че... Източниците, може би, от които се взимат. Тук всеки не можем да го оправим света. Нали, по-скоро притеснението е, че пак се взема неправилно. И растежния хормон, и тестостерона, нали, това са такива... Да, има притеснение, че се взема без да го знаят как да го вземат, има ли смисъл да го вземат. Нали, това пак са Какво би им донесло? Какво би им помогнало? Има хора, които могат да си навредят, да си направят диабет. Има културисти, които са вземали свръхголеми дози растежен хормон. Знаете, растежният хормон увеличава хиперплазията на клетките, кара ги по-бързо да се делят. И стигаме тук до биологичната възраст. Тя една клетка, като си е карал повече да се дели, какво се случва след... Биологичната ти възраст сигурно ще е на по-възрастен човек. Абсолютно. Ти си го форсирал този процес. И това не е само в мускулите, това е в органите.